Следващия записан Евгений Минчев. Заповядайте. Здравейте, аз не съм се подготвил с нищо. Искам да направя две благодарности. Едната е абсолютно логична. Тя е към партия Възраждане и към господин Костадинов за това, че пребориха статуквото и направиха нещо толкова малко очаквано, но толкова полезно. Другите, на които искам да благодаря, това са Single Steps, защото те събудиха обществото, което беше заспало в такъв огромен сън, че имаше нужда от ритник. А инициативата на Single Steps всъщност се яви този ритник, който предизвика тази полемика, тези срещи, тези публикации. И аз не съм бил по-канен никога в медиите в последните години, отколкото поради тази една причина. Другото нещо, искам да успокоите малко този плач, който се надава за чувствата на гейовете. Ама някой от вас бил ли гей в 1978 година, защото аз бях? Платих 6 години от живота си за правото да живея в София, карайки трамвай. Не е било лесно, хора. Никой не е идвал в училището в циганската махала да ме пита как си, Генчо. Няма такова нещо. Ще работите, ще се трудите, ще слушате каквото ви говорят родителите, докато сте на 18 години и тогава ще вземете собствените решения. Искам още веднъж да благодаря на хората, които имат морал и които имат мисъл за бъдещето на всички деца и да кажа, че винаги съм на линия и съм на среща, за да застана от обратната страна на обратната идеология. Благодаря, господин Минчев. Следващия Милен